Това е втора част. След като сте изпържите лука, сега си изпържвате лука с кайбата. Добавяте само сол, нищо друго. И си правите соса. Сипвате го целия. Само да обърна и ще кажа. Така и аз сте за малко тук ще мога да прехваля. Трябва ви топла вода. Ако нещо не искам друга вода, ще сложа от това. Спагетите мъничко. Значи, след малко ще се върна с готовите спагети. Чао! До след малко тестваме това изкушение. Ето ги тук при мен спагетите. Чакайте, съм си взела всичко и така. Аз съм си сложила и кашкавал, па вие може нещо друго да слагате.